И още се респълваме и след така. Трябва бързо да влизна. Бързо. Сега. На кой документ на това? И се някой имам. Трябва пак се върна. Чакам някой да е свободен, там да нямам никой при него или да не е на малко кръв. Да се респълна до него въх. Това нещо става. И аз откъде него да му помогна. Дали сега, да ги видим. Сигурно пак ще победят. Тях не инвестира, че са по-добри. Ами сега и гранати ще ми летят. Граната и отгоре напред. Това гранатомет, като гранатомет прилича някакво такова стреля. И това е в мене. О, чита. Добре, сега ти са много. Ние сме само трима. То смелее, гледайте го. Включвам турнамент. Се чакаме някакъв плеер още да влезе. Но те това ще са от нас. Няма как те са много повече от нас. Тези два човека, ако влезнат, ако са паднат от нас или сменят другите, други двама от тяхния отбор, може да стане. Сега да видим. Ще има отбор. Ето и тук не пише още. Да, това място аз не знам. Аз съм го играл нещо такова като блато. Това е много гадно. Това така оръжията са достатъчно силни. Пред това кой ще са то са називава на кола, някаква маска на кола слага. Са такива, някакви се маскират. Аз видях един от тях, добре се качекна. Не. Така ми изглежда много предсакано, тук някой ще си върна пак.
както има стълбе. Че на този мап не съм играл, иначе го знам. Една част от него. Точно целия да го знам, не. Но голяма част от него го знам. Така много яко. Тя ще ме уби. Той откъде ще излезе. И пак. Тук. Това е много силно вече. Не. Иди така. Знаеш, ще искаш да бахти. Знаеш, че не го искаш. Опа. Това и цяло оръжие не се да ме забавя къде някакъв ухов. Тук 100% някой също мини. Разполагам. Сега ще заоставя това оръжие. Добре успяха. Но това не е воля. Така е воля. Добре. Ето отгоре кой ще ме види. Някой може да досети, ама не точно някакъв, който знае дома. Който не знае толкова. Да, те вече се опитват да влезат в базата. Не ги видях. Да има някой 100%. Ага, ето ще видим базата. Той тук трябва да чакаш да мине някой да го убиеш. И тук някой не е особено доволен. Той е много хубаво да си да влизаш на противника база. Знам, че ти са много добри. Не трябва да правиш такива работи. Защото се прецакваш. Ето се скрепа, кой дойде. Че ти влизам в нашата. Че много опасно ти е. Няма шанс почти да изравняете.
Щеше да ми в полза граната, ама е това. Само съм заредил едно, съм събрал от 7, съм направил. Трябва да станат 7, такива там каквито да са. И ще мога да им хвърля нещо като дим, който може да помислят тяхните съотборници за противници и да ги убият. Тогава им дава да ги убият. Моментът им се е случвало веднъж обаче. Но читателски се получиха. Но реално. Не е така. Не. Върх. Той през дъските му убива. Разпавай се. Да, не. Трябва да им наби. Защо наспалва там, където има най-много обаче от тия противниците. Не често там така наспалва. Или хора може да изпълнявам спалва, но аз просто спомням, че ми не наспалва много често. Ай, това не е много добре. Добре, сега спомням късмета. Они. Е по-оръжение добро. Това гидроповтера би трябвало да не от нас. И трябва да съм по-плътен, че ме уби. Това ще е за този епизод. Довиждане.